И се надявам, че този подход, който беше използван до сега, че назначаваме експерт за кандидат за държавен глава, ще премине в реален дебат по правомощията на държавния глава. Държавният глава не само в България, а във всяка една страна е най-високия политически пост в една страна. Държавата не е фирма. Тя не иска добро управление. Още повече президента не се занимава с управление на страната. Държавният глава е политически пост, който трябва да прави политик. Трябва да чертае стратегии, трябва да има възможности, контакти, да ги налага в международните партньори на страната и да ги налага сред институциите. Думичките има един подходящ експерт, който става за всичко, ни водят към доста печални примери, които имахме. Да си спомним фиаското на госпожа Желева, която също беше представена като един прекрасен специалист и се видя, че като я погледнем малко по-отстрани оттатък Калотина, погледът е по-различен. Имаше, когато беше назначавана Калина Илиева, също един млад перспективен кадър, видяхте докъде стигне, колко фирми фалираха заради нея. Имаше и когато се назначаваха експерти трима за една година като министър на здравеопазването. Така че аз бих бил много внимателен тогава, когато говорим за назначаване на експерти на важни политически постове. А когато говорим за най-важния политически пост, тук може би най-важните качества не са познанията в една или друга област, даже и тя да бъде строителството, са необходими политически компетенции. И аз очаквам дебата да бъде политически. Защото това е ролята на държавния глава. Аз мисля, че държавният глава, и това смятам за своя основен приоритет, трябва да има съответните контакти и възможности да налага каузата на България в международните среди. Като преди това, разбира се, той трябва да работи с институциите за изработването на тази кауза. В момента, за съжаление, ние имаме много малко ясни национални цели. И аз виждам ролята на президента като генератор, катализатор, мотор на изработването на тези национални цели. С всички институции, с всички политически партии, така че в няколкото области, които считаме, че са най-важни, бъдещия президент да може да направи това, което българските граждани участват от него. Най-важни са гражданите, важна